Добър ден от Бояна. Нямаше как да не го снимам този клип. Днеска направим емблематичен ден. Аз като един така ретро настроен човек относно дограмата. Днеска ремонтираме една култова дограма. Това е стария Кьомерлинг Еврофутур. Клиента беше тръгнал да го сменя. В смисъл късмет, че ще му прави друг апартамент, допита се на мене дали има варианти и така нататък. Аз като видях дограмата този ден, направо занемях. Такъв Еврофутур не съм виждал от години. Това е първият оригинален, разкошен Кьомерлинг. Това е края на 90-те години. С 3 мм армировка. С ето тези настрещици. Тук крилото вече съм го направил. Вижте. Това е стария. Жълтите настрещици на Кьомерлинг 13 мм. Многоточково заключване. Отваряне отгоре. Нямаше никъде отваряне отгоре. Тук още не съм остъклил. Ето сега показвам генезиса. Вижте, тук сега това крило го правим. Тук слагаме високия клас от ков, за да не духа, да отваря отгоре. Вижте, статични панти. Панти за гардероб. Едно време така се работеше. Ето тук сме скъсал, защото не можах да извадя щита. Ето колегата може да покаже там. Тази дограма, която клиента се беше отчаял от години. Духа тече, няма отваряне отгоре. Аз само като го видях този Кьомерлинг, едно време Кьомерлинг правиха 3 фирми. Това ви говоря до 2002, 2003, 2005 и те го правиха супер качествено. Оригинална армировка, оригинален профил. Това беше лукс да си го поръчиш. Имаше също Века, Софлайн, 9 мм оригинална Века, клас А профил. Няма забравя, Искра Радева, актрисата, къщата. И тя беше тръгнала да сменя дограмата. Аз си убедих, че това е разкошен профил и че може да се реновира, да стане като нов. Те там я бяха разбили, имаше обир. Там, даже в летящите делите имаше желязо оригинално на Века. Уникално. Ето сега тук крилото, нали, показва ви готово крило, което се прави и крило, което фигурира. Това е правено от 1998 година. Това е на диригент, дръжката на гел, статични панти за гардероб, така се работи едно време и обикновено отваряне. И вижте чертите тук как е духа от дограмата. Въпреки че е разкошна, Кристиан Нейко се постарали, вижте отдолу как е влизало. Вижте колко мърсотия. Това е защото няма заключване. Сега ние правим на този разкошен профил многоточково заключване и нещата стават вип. Наистина, ако може да усетите как затваря онова крило, което го направих, просто наистина това е възродителен процес. Кьомерлинг и Еврофутур. Имаше едно време, ви казвам, Века, Софлайн, имаше Димекс Акорте, уникални профили, те бяха австрийски, които просто няма. Тук едно крило не съм разпънал, да го разтъква, да видя какво случва с подложките. Просто дебелата армировка, перфектният монтаж. Едно време това си беше занаятчийска схема да си монтажите на дограма. Просто колегите влагаха всичко от себе си. До милиметър се гледаше. Сега вече пак метафората с българското сирене мога да дам, но това е тема на друг разговор. Важното е да знаят хората, че всяка една ПВЦ дограма, която е наглед безнадежда, както този Кьомерлинг Еврофутур, който е висш пилотаж дограма, сега и пара да вадите, няма такава дограма. И да вземете някакъв бранд, той ще с перлишко желязо вътре, ще с турски винтове, с капан обков и въобще няма да е клас А профил в повечето случаи. Така че, когато имате казус с дограмата, обаждайте се, най-малкото ще дам съвет. Обичам да съветвам. Така, трябва да стана съветник, като се пенсионирам. Успешен ден!